хрупкава коричка, лек загар, опияняващ аромат и неповторим вкус. Здравейте, аз съм Елена Ярамова и ще бъда дегустатор. Добре де, евентуално дегустатор, но преди всичко водещ на най-вкусните кулинарни битки. Това са само малка част от нещата, които ще виждаме в Юва шампионат Юва търси таланти. Кулинарните битки Юва търси таланти. 8 любители пекари се изправят един срещу друг в дуели по двама. Журито решава кой продължава, докато на финала остават само двама в двубой за голямата награда. Ваучър за мечтаната почивка. Готови ли сте за шампионата на Юва? Правилно чухте. Големият победител ще замени кухнята с мечтаната почивка. Извинявай, а кастинга дали все още е отворен? За един приятел пита. Днес двама претенденти ще мерят сили в битка за място в следващата фаза на състезанието. По пътя към перфектното печиво те ще имат най-верните помощници – продуктите на Юва, но журито ще следи всяка тяхна стъпка. Предлагам ви да видим кои са първите заслужили място в Юва шампионат. Здравейте, казвам се Мария, на 38 години съм от град София. По професия съм банкер, по душа съм сладкар, а от съвсем скоро любител пекар. Здравейте, казвам се Мирослава Профирова и съм на 39 години. По професия съм счетоводител, но в живота съм майка на 2 прекрасни деца и страстен кулинар. Дами, добре дошли! Добре заварили. Няма да ви държа в напрежение, аз ще ви кажа какво е предизвикателството. Да приготвите вкусна, солена, пухкава милинка. Супер! Милинка съм правила преди много време, но смятам, че ще се справя отново. Виждате продуктите пред вас. Разполагате с брашно, прясно мляко, кисело мляко, сол, захар, олио и, разбира се, прясна мая. Юва за тестото, както и кисело мляко, сирене, масло, брашно и сол за заливката. Кажете, дали имате нужда от нещо допълнително? Содичка и яйчице. В главата ми рецептата съдържа именно тези продукти и смятам, че по този начин милинката ще стане чудесна. Чух, че моята противничка иска яйце и прецених, че най-вероятно ще стане по-пухкава и по-готина милинката, затова реших да копирам. Имате точно 2 часа, за да изпълните задачата. Ако нямате повече въпроси, ви пожелавам да ви върви по мед и масло, а пък в нашия случай по брашно и мая. И сега време е да печем! Прясна мая. И мекици стават с тази мая. Първата и най-важната стъпка – да активираме маята. Сега да пресеем брашното, в което да си направим и едно кладенче. Опа! Здравейте! Чао, амичи! Аз съм Леонардо. За приятели съм Лео. Съм баща на 2 близнаци и съм съпруг на една прекрасна жена. От 20 години работи в сферата на готварското и много обичам да готви тестени работи. Да виждам как правя едно от моите любими, между друго, такива, как се нарича, закуски. Може би първото нещо, което съм яли в Бургас. Виждам Лео и си мисля, защо не правим пици? Съм чувал, че някой използва, между друго, сода. Да, малко содичка, аз си обичам содичка. Къде си я сложили сода? Да. Къде точно си я сложили? Киселото млекце, даже шупна много добре. Мирослава добави сода, но заедно с маята може да стане опасна в някои тестени неща. Так, виждате, вървете много добре на същото ниво сте. Добавяте вече течности. Да. И оставам само да направите още някакви стъпки. Оставам ви, пожелавам ви успеха и ще видим пак. Да. Чао! Чао! Много малко олио слага. Милинките обичат масло. Че ли е малко така още? Меко е, сега ще го правим. Всичко смесих, умесих го първо с помощта на лъжица,
след което използвах и ръцете си. Нямам специална техника на месене на тестото, просто така съм виждала да меси баба ми, така се опитвам и аз да меся. Здравейте отново, момичета. Здрасти! Как се чувствате? Супер сме, вижда се. Все още под напрежение, но... Тестото оформи ли се? Как се оформя? Да ще гледам. Оформи се. Тестото става супер. Какво е най-важното, за да се получи добре? Трябва много любов, как хубаво да си го месим, да втаса. По някой път се отплеснеш, ето Лео дойде и почна да ми говори. Вие се разсеяхте. И аз забравих да сложа солта. Да. Но е поправимо, нали? Няма проблеми. Всичко е поправимо. Сега да му развием така глутена. А колко време ви отнема месене? Както го усетя. Трябва да бъде пухкаво и еластично, за да се получат и хубави пухкави милинки или какъвто и да е вид печиво. Ето сега, моето тесто е готово. Моето добре изглежда. Обаче, момичета, за да не ви разсейвам повече, защото времето си тече, се оттеглям за малко, но ще се върна пак. Здравейте, момичета! Здрасти! Как сте? Добре сме, супер Как сме. се справяте? Надяваме се. Добре. Казвам се Павел Павлов, от 16 години се занимавам с пекарство, като през цялото това време съм обогатявал знанията си чрез различни курсове. От 2023 година работя за Лесафър България и имам честта да съм част от журито. Интересна методика с точилката. Ще видим крайния резултат. Аз реших да заложа на малко по-различен вариант от кръглата милинка. Добре. Така че да видим какво ще се получи. Двете дами залагат на различно оформяне на милинките, което за нас ще бъде много интересно да видим какъв ще бъде крайният резултат. Добре, сега оформяте милинките и после ги оставяте да втасат, нали така? Точно така. Абсолютно. Добре, момичета, пожелавам ви успех и ви оставям да работите. Благодаря много. Хубавото е, че сме различни. Ето ти си правиш едно. Да. Аз по този начин правя питките. Рядко правя, но съм правила питки. Аз на същия принцип си правя питките, но не слагам просто сирене. Да. Така И тутманика също. Режа го после на различни. Да. Реших. Впрочем, така никога не съм. Ти си традиционалист в момента, така че... Така ли? Да. Традиционно милинките са кръгли. Точно така на фитилчета се разточват, разделят се на части, равни по възможност и се правят кръгчета. Да, надявам се и крайният резултат е така. Така хубаво да е богато и да има повече сирене. Стана като питон. Даже сега ми хрумна нещо друго, както каза, че е хубаво да импровизираме. Първоначално бях решила, че ще направя нещо погача и милинка, т.е. да завия сиренето и да го направя на малки розички, след което обаче прецених, че все пак ще се върна към традиционната форма на милинката. Както бях увила самото тесто с сиренето, го направих на топчета и го поставих в формичката. Впрочем, милинката не е достатъчно и само масло. Ама айде, да има сирене. За мен милинката е без сирене. И поради тази причина първата ми реакция е защо трябва да слагаме сирене. Ма виж как почна да бухва тестото. Да. Прясната мая е много, много хубава. Ами когато работиш с хубави продукти, да, абсолютно. Нещата се получават. Само и на вкус да го докараме. Мария, Мира, остават ви час и 30 минути. Супер. Дуелът ще бъде спечелен от тази от вас, която представи на журито
добре изпечени, оформени, но и вкусни милинки. Сега ще изчакате да втасат и след това ще ги изпечете. Да, абсолютно. Аз мисля да слагам вече едната порцийка, за да... Направо двете ще ги сложа на куп. Да втасва, да съм сигурна, че поне едната ще се включи във времето. Да, преценете си внимателно времето. Ето ни нас! Води ви не само част от авторитетното жури, но и верен помощник. Здравейте, казвам се Йордан Пенев. Завършил съм в Института по хранителни технологии в Пловдив. Имам опит над 30 години в бранша. Сигурно се надявам. Да погледнем. Да, нека да... Хайде, нямам търпение. Вау! Да, добре. Така вече излизат извън. И според мен са добре. Добре са. Имам чувство, че в едната тавичка е сложено повече тесто и най-вероятно при печенето ще излезе извън формата. Когато я видях, просто така хубаво беше бухнала. Бях сигурна, че и при печенето ще се получи страхотно. Време е определено за печене. Всяка си познава нейния продукт. Да. С чара отдавна съм успяла да впечатлявам. Смятам, че бих впечатлила журито единствено и само с вкусови качества. Тоест, милинката да бъде перфектна. А ако трябва да си говорим на спортен език, равенство ли имаме в момента? Към дуспи сме. Охо, значи ще бъде много интересно. Часовника, тик-така и трябва май да печем. Любовта, с която съм направила милинката, смятам, че ще ме изведе напред пред моята конкурентка. Преливам. Да ги вадим ли вече? Въдете ги. Чакай сега, едно по едно. Продуктите, които ви осигурихме, бяха по рецепта на Юва. Вие взехте и своите индивидуални решения. Да видим какво се е получило. Надяваме се да сте доволни. И аз се надявам на същото. Да е вкусна. Определено съм много доволна. Има вид определено на, поне при мен, на милинките от едно време. Да се надяваме, че и на вкус са по същия Наистина изглеждат страхотно. Мое мнение на непрофесионалист. Три, две, едно, край. Вашето време изтече. Време е журито да каже тежката си дума. Вие какво мнение имате за поне тук така визуално? Често казано, визуално, мен много ми харесва идеята, че е сиренето отгоре върху милинката, защото се получава тази грапова част, която е специфична за милинката. Но все пак трябва да пробваме да видим и на вкус как са се справили. За мен също тази визия е по-добра от другата. Да речем, малко че също по-класическо е като милинка. По класика, нали? А да речем, че също малко този сирене горе също, кой леко се изгорява, пак дава вкус на карамелизация на сиренето, да, кой може малко да те смени вкус, отколко да е вътрешно. Но за форма, защо виждаме, че тук или са ли прекалили с тестото и тя просто се излиза вънка на това. Да, една идея повече тестото, отколкото трябва. Опитаме първо, айде с тази, която е по-неутрална, да речеме. Добре. Да я скъсаме. Ето е тук. Гледате. Като текстура, как я виждате? Мека си е мека. Да, мека, пукава. Обаче усеща се, че има доста масло тук в... Да, аромата на масло е сирен. Аз търси тук сиренето. Намери го. При вас? Да, има сиренце. На вкус не е лоша, харесваме. Особено интензивно се усеща маслото отдолу, коричката. Мазничката си е също, нали?
А това дали е плюс или минус за вас? Може би. Може би една идея повече. Защо на мен се струва, че не двете са сложили доста масло. Традиционно не се прави с масло милинката, прави се с олио. Но специфичното за милинката е, че тя трябва да е мазна, което маслото дава същия ефект. Не мога да кажа, че е някаква фундаментална грешка това нещо. Добре се е получило. Сега е време да опитаме следващо. По-голями са парченцата, така че тук има доста храна. Искам да ви кажа, че тежи, поне двойно. Тежи. И той си е по-голямо парче, но наистина си е вече тежка артилерия, как се казва. Да. Текстура, тя е мекичка. Смятам, че на аромат се доближава повече до традиционната милинка. Да, и коричката отдолу е по-мека и нали? не толкова мазна като че. И е много крехко тестото, писи в устата. И двете са много хубави, между друго. Този усещане обаче на сирене горе, леко печено, на мен това ми допадна. Вкусът е малко по-богат, една идея може би е малко повече солеността. Истина, това усещам по-солно между другото. Да, точно. Дали това обаче е помощта от сиренето, кой е сложено малко повече или по друг начин, или просто с Не, и просто самото тесто е по-различно. Журито реши. Лео, ти си. Първо искам да ви казвам, че се справили много добре. Не сме намерили огромни грешки, даже само единствено съвети, кой сме дали. Единствена разликата е в визията. Визията една беше направена малко с стопки по-голяме, но изглежда по-компактна, а другата едно от нещата, които си добавили, излиза извън тавичката. Като вкус, мога да ви гарантирам, ще го питате, разбира се, че са много вкусни и ти също трябва да ги Нямам питаш. търпение, аз си. Но победител трябва да е едно. А за нас трима, победител е... Мария, победител си ти. Честито, Мария. Честито. Имаше достоен съперник в тази битка. Победител съм! За мен по-добре се е справила Мария. На нея като визия мога да й дам 4 или 5, колебая се, не се изглежда много добре. А за вкус? За вкус също ще дам 4 точки. 8 точки, така ли да речем? 8 точки. 8. Аз съм на абсолютно същото мнение като колегата. И от мен е по 4 точки за визия и за вкус. Аз няма да се заложа при чужденци, така че аз също съм с вас. Даваме 4 и 4, а тази ще да дам 4 и 3, за да има малко баланс. От тук насам трябва да го казваме. казваме. Аз също смятам, че на визия не мога да дам повече от 3 точки. На вкус ще дам 4 точки, защото наистина не е лоша. Аз съм абсолютно съгласен с вас. Така че всички сме на едно мнение. За първия път нещо се случи странно, поне аз така, че човек, кой победи, продължава напред, а той, кой излезе, получава награда. Така че ти също получаваш награда, която ние сме ти приготвили. Ето ли, от наши приятели, от Юва. Така че за теб продължавай само напред. Имаш доста за какво да правиш, обичаш кухня и така нататък. Така че Мирослава, това е за тебе. Много благодаря. На теб успех и да станеш първа накрая. Сирането не ми изяде главата. Според мен бухването, прекаленото бухване на моята милинка ми изяде главата, но аз вътрешно съм си победител, но да, предвид това, което видях, предположих, че Мария ще бъде победител. Мария, честито, ти си една крачка по-близо до финала в Юва шампионат. Ще се видим отново във втория кръг. Лео, много ти благодарим. Благодаря. Чакаме те отново. Разбира съвсем се, скоро. с голямо удоволствие ще съм тук. Благодаря ви на вас и благодаря на вас.